в 100 годишнината на Балканската война пада Одринската крепост! Вижте какво съвпадение! Преди 100 години на тази дата Одрин пада под силата на българския дух, българският ум, българският героизъм и българският войн и под звуците на Шум и Марица! Шум и Марица, окървавена, плаче вдовица люто ранена. Шум и Марица, окървавена, плаче вдовица люто ранена. Марш, марш, генерала, марш, бой да лети и враг да победи напред марш. Благодаря ви. Одрин падна. Победата пееше. Пееха водите на Арда, Тунджа и Марица. Пееше българският народ. А край смълчаните стени на величествената Султан Селим джамия звучат призивни фанфари и се пеят буйни песни. Песни на победата. Тържествено бият камбаните на всички православни храмове в България. Благодаря ви. Който не знае, вече ще знае, че на тази дата, 26 март 1913 година, за първи път бие с тържествен звън 12-тонната камбана на току-що построеният най-голям храм на Балканите, емблематичният храм Свети Александър Невски, а народа ликува! Уважаеми ученици, възпитаници на немската гимназия, родолюбиви българи, не зная дали знаете, че от 100 години след построяването на храм-паметник Александър Невски, неговите уникални стенописи не са реставрирани, а те са дело на велики майстори на четката, като професор Антон Митов, професор Иван Мърквичка, руски професори и академици. Призовавам ви, ученици на немската гимназия, настоящи, бивши, колеги, родолюбиви българи, на всички, които сърцето е българско, а не със сигурност тук то е българско, да направим едно скромно дарение. Лев, 2, за да бъде отново възстановен блясъкът на най-големият източно-православен храм на Балканите, емблематичният за София и България, Свети Александър Невски. Има българщина, има православие, има България! Много ви благодаря! Обичам ви! Вие знаете, не съм фалшив, искрено ви обичам и дълбоко ви се покланям! Завършвам както винаги. Много ви благодаря. Много ви благодаря. В сърцето сте ми. Прегръщам ви и ви целувам. Прегръщам ви. Истински българи, благодаря ви. Завършвам, както винаги, с единствено възможните думи. Да живее немската гимназия! Да живее България!